Проблемът с наводнението в град Добрич възникна от неподдържаното дере към село Врачанци, съобщи днес Детелина Николова по време на заседанието на Общинският съвет. Естественият разлив към село Врачанци е бил затруднен поради неподдържането на дерето, а на някои места поради липсата му. Сега то или е изгубило своята форма, или е разоравано за земеделски нужди. Нужни са спешни мерки, съвместно с областна управа и община Добричка за задълбочаване на дерето в този район, а там, където е по-високо, да се направи денивелация.